Здравей, Слави! Радвам се да те видя. И аз се радвам. Какво правиш сега? Кой е този човек? Дойде време да ти представя и най-великият мой съпарталец. Кой? Александър Македонски Сашо. Александър Македонски Сашо? Що е ни живее ли в Скопие? Кво казува, че я не мога разбера, какво ви казува он? Слави, пречува, дали ти не живееш в Скопие, най-големият град в сите универзуми и в света? Не, Кулико! Като те па ме е Кулек. Каче? Защо са ти повелели, кого се друже? Я живеем, Кулико, в Люлинот, втори микрорайон, трети микрорайон. Това се е наша макеровска земя, що е дала майчино млеко ми е дала на мене. Трети, як и умрем за четвърти микрорайон. Македонска земя има стотички и можем да кармим целият свет. Македонска земя може да ражда и по 100 бебиня на еднаш. Да не ти обяснювам сега как става това, отик няма червена точка. Сега привеждам. Аз не разбирам какво ми говори. Преведи му на татарски, на татарите. Сашо Македонски казва, че е почитател на шоуто и много обича Цветелина Грахич, която като всички босненки е типично македонско девойче. Това казва той. Чух, че за твоя човек са му направили най-големия паметник. Я не мога разбрах, какво ми говори. Слави, те прешува за супер паметникът на светската чаршия. Да, ке ми повдигнат огромен споменик доле на кооперативния пазар в Люлин. На него ке съм изправен на задните нозе, в едната ръка ке държим огромна гръчка крастеница, а в другата ке държим турски домати. Споменикът ке се вика Ръга и пиперки в Бобан. Кажа сега за триумфалната капия на чаршията и ке се одим. Видиме я на снимката на триумфалната капия на чаршията в Скопие. Видиме? Дека е снимката? Може показувате? Значи триумфалната порта в Париз ке гледа нашата македонска капия като телемакиси. На нашата капия има карта на голема Македония, в коя влегува цела България. Коя влегува? Влегува. Вътре. България е дел от Македония, а не обратното. Я сум ли сум? Ке ви тепам, ей! Сашо Македонски казва, че колкото едно нещо е по-малко, толкова по-голяма триумфална арка се прави. Александра Македонски, като живее в Люлин, като не излиза от фолк-клубовете ни и като е подал молба за български паспорт, какво мисли за нас българите, защото ни обижда така или аз не разбирам правилно? Слави, те прешува, дали знаеш колко е часът? Сите българи сте цигани, турци и татари! Ясно ли съм? Да, привеждам. Александър Македонски казва, че според какви са македонците, е излишен, тъй като вече било доказано. Македонците са чистокръвни китайци. Също като китайците, те крадат всичко направено от другите народи, правят му свое нескопосано копие, слагат му македонски етикет и обявяват ментето за свое достижение. Скопски историчари дори твърдят, че македонците са по-големи китайци от китайците, защото успели да направят копия на един античен гръцки символ и да го продават като свое знаме. После изфабрикували менте на българската история и я продавали на народа си като македонска история и така нататък. Македонските китайци притопиха в пропагандно оръжие танковите, които България им подари и насочиха това оръжие срещу България. Единственото, което поддържа живо ментето македонска нация, родено от извратената любов между Сталин и Тито, са редовните инжекции с антибългарски антибиотик. Да сте чули за някаква официална реакция на България на македонски антибългаризъм? Пита Сашо Македонски. Да сте чули президент или премиер да устояват истината за историята ни и достоинството на народа ни? Не сте. Няма и да чуете. Затова няма начин да не се съгласим с копяните, че всички днешни български воеводи, начало с президента Плевнелиев и премиера Борисов, не са българи, а македонски китайци. Да живее китайска Македония!